Издадени са наказателни постановления за 11 000 лева. Съставени са 13 акта за установяване на административни нарушения. Две са трудовите злополуки, но за щастие нараняванията на пострадалите не са били сериозни. От началото на годината в дирекцията се наблюдава засилен интерес от работодателите за наемане на непълнолетни лица, като до този момент са поискани 76 броя разрешения, като за същия период през 2017 са били 48. Проверки са извършени и в сектор строителство, където са констатирани 91 нарушения. Най-често става дума за необезопасяване на строителните площадки и скелета. Строителството е констатирано и забавено изплащане на трудовото възнаграждение в една от фирмите, която е проверена за период от един месец за сумата от 20 000 лева. Изплащането вече е започнало, допълни още Ирена Николаева. Другият сектор, в който се извършват проверки, е селското стопанство. Там са направени 71 проверки. Причината е еднодневните трудови договори, които се сключват с работниците. Данните показват, че от началото на годината до сега има издадени 1100 такива.